Искам да бързо с шуармак. Що? Към мисля, че ще ги взема. Тя към мисля, че ще ги дам под някаква форма. Те каза с шуара. И каза по друга форма ще ги дам. Ай! Ще обърна на скана. Ще обърнеш ти. Знаеш как ще му купиш нова? Мамо, я да ти кажа мечката какво прави. Да. Защо? Какви работи? Ще му оставиш следа за няколко дня. По-късно. Като заминавам. Единствено. Кой ти се навихна къва камера ти вземи? Сега да снимаш абсолютно всичко. Какво да направим? Да не си се навива, виждаш ли са? Знаеш къде картата ти паметка иши? Под пържулата в цигана. Лош мечок. О-о! Защо? Samsung чища колец ножа. Лоша работа. За пържулите искам да пари. Най-хубавото е. Пържоли, пържоли. Пържоли. Мечо сега ще прави пържоли. Тати, това е много нещо. Няма го правиш всичкото, нали? Ще направя пържоли всичко. Много се сръчам в ръцете, вече. Ага. Не е много. Много? Промените ли ще спра? Да. Ех, колко гадно изглежда. Само в началото. Сигурно.